Свидетели на двойките по време на ритуала бяха кметът на общината, доктор Дарин Димитров и неговата съпруга, а длъжностно лице беше секретарят на общината Христалина Халачева. Градоначалникът благодари на двойките, че са създали семействата и отгледали децата си тук, както и че са отдали живота си на Търговище. Отначало не го възприехме така, когато ми дадоха идеята моите пиари да го направим, но още на другата сутрин казах, да, това ще стане едно много вълнуващо събитие. И сега, като виждам как се вълнуват хората и колко са доволни от това, което сме направили, така хубаво е това да стане като една традиция в общината и на всеки панер да награждаваме хората, които имат толкова години брачен живот. И ги виждам колко са щастливи и как живеят добре. Всички двойки едновременно потвърдиха, че са съгласни да подновят брачния си съюз. Да! Да! Ето това е смело! Да! Не липсваше и традиционното горчиво. Горчиво! Горчиво! Отпийте гъска вида и се унете се пред нас! Горчиво имаше и за кумовете. Семейство Димитрови. Горчиво! Горчиво! Много съм щастлив, защото преди 2-3 дни на днешния ден запознах с моята съпруга и я намерих с майка си купаеше лози. И си казах, това е момиче за мене. Аз бях на 19 и тя беше на 19, само че тя беше завършила индустриална химия техникума и се оженихме на моя бал 24 май. Рецептата е, тя като ми се скара, аз да изляза навънка. Като се върна, аз почвам. И така се живеем в разбирателство. Рецептата е компромис да се търпим и най-важното да се обичаме. 59-та година, караме нова година и на 2 януари заведах булка на моите родители. И тъй стана различи вече, деца казва, 60 години съвместен живот. За настроението на празнуващите златна и диамантена сватба лично се грижеше професионален танцов ансамбъл, а за свидетелите имаше и специално кумово хоро.